Здравейте, приятели! Аз съм Патрисия. Аз съм Ани. Всички ни познавате, които ни следят. Да. Та така, днешната тема на нашото клипче, защото преди малко си ги направихме. С тепчета. Кичури с тепчета. И оцет. И ето какво се получи. И сега ще ви кажем как се правят, но няма да ви показваме как, защото в момента правим ремонт и няма как. А ние ги направихме в тях, но тя живее доста далече. И... 1 час път. Да. И клипчето ни дойде тук-що от идеята да ви разкажем как се прави. Да. Взимаме 2 степчета. Едно оранжево и едно червено. И един кастрон. Взимаме гореща вода. Взимаме гореща вода. Трябва да завари. И после сипваме първо оранжевото. След известно време, като почне да заври, сипваме червеното. И след като почва да излиза пара, сипваме оцет. И после и загрява малко и си тъпиме косите. Става вече много топло. И си тъпиме Го косите. взимате и отивате в банята, там където ще го правите, и си тъпите косата доколкото искате и си ги вържате с ДВВ еластичета, но според нас няма нужда от тези еластичета. Да. Ние седехме 10 минути. 10 минути по таймер и това беше резултата. Ето. Мисля, че се получи много хубаво. И То става по-светло, ако използваш его, да ние използвахме вишна. Нейната коса е по-светла и стана много хубаво и светло, но моята коса е по-тъмна и стана ето това. Но пак стана хубаво. Да. И това беше. Така че, аз да ви кажа за последно и ще приключим клипчето. Аз си го направих това, защото в събота ще ходя на панудата на братовчетка си. Исках да излезам с красива и ще бъда с кадрава коса. Исках да имам долу някакви кичури. Аз ходех изпреди с червени кичури. Но вече така. И това беше от нас. И от мен. Чао! Чао, милички! До следващото клипче!